Аз съм Пикачу. И сега търся приятелката. Ето има. Здрасти. Къде ме търсеше? Търся. Чакай, че ти падам приятелка. Къде си? Ме паднах дома! Чайна. Как можа да изпадне без човек? Лесно. Браво за те! Не така, ти ме разконцентрира. Добре, хайде да тръгваме. Хайде. Така. Чакай, че аз съм бавен, бе. Ама по-бързо ходи. Малко. Хей! Ей, аз съм светкавица. Паднах във вода, ще се навъня и ще умра! Тук е водичка. Аз би. Вкусна беше. И се намокриш цялата. Хайде, идвай бързо! Добре, бе, идвам. Хайде, тръгваме по планината. Колко яко се Хайде, получава. по-бързо! Аз вече съм най. Добре, очаквайте втора част от нас.